Санираната сграда на основно училище Георги Райчев в Стара Загора е с обновен физкултурен салон. Салонът е оборудван с нови настилки и ново осветление. Напълно обновени са и сервизните помещения. Цялостният ремонт, който се извърши на физкултурния салон, беше едно продължение на обновяването на сградата на училището. Ремонтът включва обновяване на санитарните възли, ново оборудване на санитарните възли, нова настилка, отоплителна инсталация и стоеността му е на 130 000 лева, финансира се от община Стара Загора, като в салона ще провежда часовете по физическо възпитание и спорт, 290 ученика и ще има редица извънкласни дейности в да осмислим свободното време на учениците. Проявата по откриването на физкултурния салон е част от мероприятията, които са проведени по случай патронния празник на училището. Освен провеждане на учебните часове и занимания по физкултура и спорт, в училището функционират и две групи – по модерни танци и по бойни изкуства, които също ще могат да провеждат там своите занятия. Училището преди няколко години беше пред закриване. Физкултурния салон с заповед на РЗИ беше спрян от експлоатация. Сега е пуснат в експлоатация с тяхна заповед ново и учениците наистина с удоволствие ще си провеждат часовете и своите занимания тук. Преди две години на сградата бяха извършени строително-ремонтни дейности на стойност 930 000 лева, осигурени със съдействието на община Стара Загора от Националния доверителен екофонд. Тя беше изцяло санирана, сменена бе дограмата, изградена бе нова покривна конструкция и бяха поставени нови осветителни тела.